Czy tam jest jeszcze dostępny podmiot? Bo grały w ogóle. Michał Lomotwór, a ta nas pomocna jest. Michał Lomotwór, jak jest, to się nie wiem, gdzie jest człowiek. Позиция! За следващата среща да излиза Георги Кокалчев Чойлиц срещу Теодор Ненов Джин. Давай, Алекс!
Pô, só vai ser bota, velho. Давай, давай! Давай! Победител и шампион в категорията Георги Стойнов Хемус. Излизат Георги Кокалчев Чойлит срещу Теодор Ненов Джидо Куан. След тях. След тази среща на трето игрално поле Иван Велев Чойлин, Виторио Василевски Кондор. След тях Иван Попецов Спарта, Илия или Перо Петрофиец. Давай, Алек! Давай! Давай, Алекс! Давай! Победител с мозателката в синьо Александра Славчева Кофио да излизат Иван Белев срещу Виктория Василевски. Да се готвят Иван Копецов срещу Илия Килим Перов.